В сервиза на DMD Клима постъпи автомобил Mercedes, модел W222 с проблем в климатичната система. След извършена диагностика бе установено, че повредата е в компресора на автомобила. Климатичната система на този модел на Mercedes работи не с познатите до момента хладилни агенти R134A и R1234YF, а с въглероден диоксид, наречен R744. Специфичното при него е, че системата работи на много по-високо работно налягане – 120-130 бара. Вече демонтираният компресор се разглобява за рециклиране. По време на разглобяването се наблюдава наличие на осветител за полиестерно масло, което се използва при стандартните хладилни агенти. Абсолютно недопустимо за използване тук. Почистихме маслото и подменихме уплътнителните гарнитури. Разглобяваме компресора, след което го монтираме в автомобила. Използваме подходящо масло. Преди зареждане с въглероден диоксид, системата се тества със сух азот до достигане на работно налягане.